Лемъничка, ела. Лемън. Ела, Не. Силва, снимаш ли ти малкото, да? Котен? Аз не знам кой да снимам. И това. Салето направо и говори. Ей, но му не се. Тя сесенката май да дошла само. Чакай да я вземеш сесенка. И в другото черното вземи. Малкото. Рози. Рози, рози, рози. Мила розинка. Опа. Чакай, ма, лакомнице. Си. Чакай да... То с картинка да снимем. Ай, Белчо поема. Ай, Сиси? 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 Сисинка, дай на сис. Чакай, дай. Ох, чакай, че то се като ненормално.